Здравей и добре дошъл в днешното видео. Днес ще ти разкажа всичко, което трябва да знаеш за IT сектора и позициите в него специфично. Забрави всичко, което си чувал за софтуерни инженери, Data Analyst, SRE, QA и така нататък. Днес ще разгледаме позициите по начин, който е важен за теб и за твоята кариера, а не просто като кое как се казва. И така, директно започваме. Сега, първо има един основен начин, по който се разделят всички позиции. И той е на позиции, които създават, create or build, и позиции, които поддържат или мейнтейнват. Сега, тук преди някой да се обадил, това, че ти си в позиция, която основно креатва или билдва, не означава, че и не поддържаш. Това означава, че над 50% от работата ти е да креатваш и да създаваш, а тук над 50% от работата ти е да съпортваш и да поддържаш. Това означава. И сега, можеш да бъдеш софтуер инженер, тук можеш да бъдеш софтуерен инженер и тук. Тази страна ще пишем в червено. Така, особено важно за хората, които сега стартират кариерата си или обмислят някаква промяна в нея, или пък вече имаш 7, 8, 10 години опит, се чудиш на къде да се насочиш, какво да upskillнеш, какво да се фокусираш, в новата си работа какво да търсиш. И сега, това е много просто. Над 50%. Какво означава всяко едно от тия неща? Нека първо разгледаме. Какво означава над 50% от работата ти да бъде create, build, architect, design, etc. И какво означава над 50%? Над 50% от работата ти да бъде maintain, refactor, support, review и така нататък. Първо, което да ти изглежда по-интересно. Честно. Сега ще разгледаме какви са плюсовите и минусите на всяко едно от тях. Да. Всяко си има pros and cons. Pros and cons. Така. Какъв е плюса на това да създаваш, билдаш, архитектураш, дизайнваш, въобще да си в много по-динамична среда? Първото е, естествено, Dynamics. Много по-динамично. Второто е Tech Savvy. Трябва да си доста по-Tech Savvy, за да можеш постоянно да създаваш, да дизайнваш, скалираш, също така Scale. Тук също влиза. Обикновено работиш с нови технологии, защото когато сега създаваш, ти имаш всичко като възможност. Може да използваш стари, може да използваш нови технологии, може да използваш всичко. New Tech съответно са по-тренди и обикновено имаш less adequate competition
But, но е harder, също така е well paid. А е well paid, защото имаш по-малко адекватен competition, т.е. имаш по-малко хора, които са изключително добри в нещата, които изборихме. Трудно е, takes time. Въпреки че е малко, имаш competition until you get there. Какви са плюсовете на това да си в роля, която е повече maintain, повече refactor, support и така нататък? На първо място, work-life balance. Всъщност точно така. Тук ще напишем минус обикновено work-life balance е минус, а тук е плюс. Стрес less. Също така имаш по-малко нови неща. Less learning. Ако това въобще може да се говори за плюс някога, но да речем ако си, не знам, 30 години занимаваш с това, искаш просто да тече и така нататък, докато може би е плюс. Минус. Less pay. Или по-скоро less paid. Lower paid. Less paid. Lower paid. По-малко развитие. Less development. Много грозно пиша. Ама много грозно. Някъде бях чул, че това е sign за high intelligence, но мисля, че просто е даунсайд на таблета, защото когато се държа ръката и правилния странни и огромни чертички. По-малко development и така нататък. Да речем, че това са основните плюсове и минуси. Така че в каква роля искаш? Всъщност много голям плюс на това, когато си повече create е, че more exposure. Имаш много повече exposure към технологии, проблеми и така нататък. Обикновено имаш и more leverage. Имаш и повече leverage. Защото когато това нещо зависи от теб, си доста важен. Но leverage може да се направи и... Абсурд. Ето така, поне да четим. Leverage може да имаш всъщност и в maintaining роля, ако си единственият човек, който всъщност знае и разбира кодбейза. Така че това тук може да се направят аргументи за двете. Кой от двете искаш да бъдеш ти? Хубаво, лошо. Сега и двете винаги ще са нужни. Винаги ще се създава нов софтуер, винаги ще трябва да се поддържа. Винаги ще има неща, които стават тренди, винаги ще има неща, които остават стейбл. Тук много хора казват, че AI ще вземе работата първо на тези хора. Но това кога ще се случи, как ще се случи и наистина ще се случи, все още е не много ясно. Общо взето, въпросът е какво искаш ти. Ако целта ти е бързо учене, развитие, високи заплати, нови технологии,
динамика, всичко това сочи builder роля. Ако цениш спокойствие, по-малко учене, съответно и развитие, тежъв сапорт, роля. Сега, много важно тук е не само кое от вече ще избереш, много е важно да знаеш, ако решиш да си промениш мнението, какво можеш да направиш. Хубавото на това да си билдър е, че винаги можеш от тук да отидеш тук. Винаги можеш да си билдър, да кажеш, писна ми, спирам да създавам софтуер, ще почна само да поддържам, по-малко искам да пиша софтуер, повече искам да поддържам такъв. Единствено ще е нужно да си намериш работа, която е малко по-легаси, работа, която е по-малко динамична, може би компанията няма да бъде стартъп, няма да бъде компания, която е на вълната постоянно и така нататък, и ще отидеш в компания, която е малко по-чил, по-малки заплати, по-малко респонсибилитета. Сега, тук основният диференшиейтър между тези две неща, за които ти трябва да знаеш, е всъщност точно типът компании. Така, типът компании, това е едно от най-важните неща, които трябва да знаеш. Обикновено компаниите, които набират хора, които са креатори, билдери и така нататък, обикновено са on top of their market. Сега, може да е казино компания, да е една от най-добрите в бранша, може да е крипто компания, да е една от най-добрите в бранша, може да е трейдинг компания и да е Man Group, може да е инвестинг компания и да е BlackRock и така нататък. Няма значение толкова самия бранш, а дали компанията е най-добра в бранша, защото една компания, за да е най-добрата в бранша, тя трябва да се развива и постоянно да ембрейсва новостите. От другата страна, компании, които са отдясно, много често пък, сега да ги напишем, ще ги напишем с червено, всичко е в червено тук, защото е голяма грешка, според мен. Тук са компании, които са below top 15%. Тук са вече малко по-седнали компании, които следват тренда, а не компании, които го създават. Тук са компании, които create the trends. Доколкото от друга страна са follow. Много грозно го написах. Много грозно. Компании, които следват трендове. Отляво са компании, които имат aggressive. Вижте напиша aggressive вярно. Мисля, че е така WG, WS. Aggressive hiring, investments, etc. Тук обикновено са conservative. Защото компаниите, които са отляво, тези, които са с жълто, те обикновено открият ли тренд, нещо, което работи, искат на макс да го изтискат. Доколко тези, които са по-консервативни, те имат вече, знаят кое как работи, колко им трябва, имат предвидимост. Знаят какво и колко трябва да се направи, за да се възползват. Съответно, пък тези са по-риски, тези са
Ще ги кръстим chill. И не на последно място по значение, much higher pay. Тук имаме така. A lot lower pay on the right side. Та, какъв ще избереш да бъдеш ти? Искаш да си създател и билдър или искаш да си support и maintenance? Всъщност, това какъв ще бъдеш ти зависят от две неща. Всъщност зависи от едно нещо, в крайна сметка. Основен differentiator. За да бъдеш тук, ти трябват skills and integrity. Какво означава skills и integrity? Skills са знания и умения. Очевидно. Integrity какво означава? Там секунда да спомислите. Integrity означава интегритет в нестандартна работна обстановка. Сега повече от вас ще мислят, това значи 12 часови смени събота неделя. Да и не. Понякога се изисква, понякога не. Когато получаваш не 3500 евро, а 5500 евро, плюс equity, плюс учиш адски много, няма как това нещо ти да го задържиш, когато има още хора, които го искат, защото осъзнават всъщност ценността му. Да работиш в мета за 300 000 паунда, най-ценното не са тези там 195 000, 200 000 паунда след данъци, които ще останат банковата сметка, а са знания и умения на първо място. Говорим за особено добрите екипи, защото и в мета има екипи, които не са толкова добри, просто са много малко. Знания и умения на първо място. Второ място остава признанието, че мета сте наели на работа, т.е. твоето CV се буства forever. Започваш да бъдеш канен на места, които друг ще дори ти да кандидатстваш, няма те извикат, няма те разгледат, ще те изгонят като мръсно куче, както се казва. И не на последно място ще си създал контакти, освен ако, не знам, било COVID и не се познавал никой. В тези места трудно ще излезеш без контакти. От друга страна, тук трябват по-малко от всяко. Fewer skills and less integrity. Така че ти избираш на къде да положиш. Това са позициите и начин, по който да мислиш за тях. Какво правят тъжните позиции през 2026? Тук може да си говорим за Data Analyst, за софтуерни инженери, за Full Stack, Frontend, Backend, SRE, DevOps и така нататък. Ще го направим някой път, но по-важното, тъй като сега е май месец, много от вас в момента ще завършат, други хора пък те първо ще поемат ще използват лятото за да наваксат на нещата, тъй като есента е един от най-силните хайринг сезони by far. Супер силен. Много от вас сега използват този период по летния да се подготвят, да дигнат ниво и така нататък. Затова е важно да знаеш към какво ще се насочиш. Както казахме, много е лесно, ако си бил билдър, да отидеш от другата страна. Не толкова лесно обаче е от тази страна да дойдеш тук. Възможно е. Това е между другото нещо, което много често правим с наши ученици. Те идват, имат окей скилсет, но за maintain support роли. Да, те могат да са били софтуер инженери на 4000 евро, но тяхната работа да е support и maintenance, а не толкова building. Така че много често това, което правим, е да вземе хора от дясната страна и ги изпращаме отляво и това им докарва 30, 40, 50, 100, 200, 300, 500% увеличение на заплати. Тук е много трудно. Тук общо имаш hard cap на около 4000, може би 4500 евро заплати. Тук
Към момента България може би е 7500 до около 8000 евро капа. Забравих нещо много важно. Тук Years of Experience няма голямо значение. Може да имаш 2 години, ако си супер добър, 11 000 лева заплати. Имаме над 25-30 примера за хора с до 2 години, които са над 10 000 лева заплати. Аз самия съм такъв пример. За човек с година 11 месеца има когато ми на 10 000. Years of Experience почти няма значение, когато си билдър рол. Тъй като то няма, хората имат нужда реално, защото всеки човек, който е билдър, драйва ревеню. Ще забравих това да го спомена. Доколкото тук Years of Experience имат значение, защото много често твоята стойност тук е колко historical knowledge имаш. Докога това ще е важно, друг въпрос, но да, тук много често Years of Experience има значение. Така че ако искаш агресивно и бързо да се развиеш, това е правилното място. И така, вземи правилния избор за себе си, подготви се, бъди готов да поемеш и плюсовете, и минусите на всеки един от тях. Ако имаш някакви въпроси, както обикновено, оставяй ги долу в коментарите и те очакваме в следващото видео. Успех!